Growing Garden. Както виждате, Ева е тук с нейния фрут. Сега ще го гивнем това. Левам сама евентуално. Благодаря. Мютейшън е много добър. Леле, вече няма шокнато. Ще плача за шокнато ми. Което имам. Последни всички мои... Ева мога ти стилнал. Алекс, моля ти се да... Ама той без това строя робъкс, няма какво го направя. Ева, аз ти лайкнах Гардена, пак ти не си ми го лайкнала. Той аз мога с теглична. Ева, почни видео, моля. Искаш ли ти покажа как да направиш скрин видео? Искаш ли да ти покажа как? Отиди тук. Така. Готов. Сега отиди на Screen Recorder. Отиди в сеттингсите на Screen Recorder и натисни Sound Mic. Сега се върни тук така и Screen Recorder. Сега натисни, за да почнеш да рекордваш. Да. И Ева почна видео, хора, както виждате. И тук така. Ева почна едно видео, така че ако искате отивайте да гледате какво прави тя. Окей, сега обърни, първо ще гледаме на тази игра. И Ева. Както ви е играла и доста... Ева играе, ще играем на друга. А пък Ева играе на някой. Ей, хора, Ева ще играе на друга игра. Аз ще играя друга Гарден. Искате гледате на... Искаме да гледаме всички канали. Така. Окей. Бонус Strawberry. Леле, това е Ambiguation. Дай ще го стилна. Ще те стилна. Ще те стилна. Стилвам се. Айде, дай го взема. Не мога да го стилна. Тъп съм. Можеш да говориш, Ева, за да не забравя ли? Може да говориш на хората. Да, забравих, че мога да говоря. Добре. Добре, тук съм. Така. Окей, имаме много пари. Ай, мина това какво прави сами. Много стокче. О, корн. Окей. Много сток. Ева, предна ли? Леле, имам mutation. Хора, имам mutation. Хора, става mutation. Брат, ако отивам, брат, само защото са гладни. Ева. Дайте на храна. Сега ще на храна. Feed. Тя сладки. Сега ще си вземам мютейшъните. Сега тук тия другите мути.
Ева, кой искаш между ни? Не. Що? Днеска ще играем Troll Tower, хора. Днеска ще играем Troll Tower. Добре. Ще видя на тебе. Не, дай сега. Яш, не бягай, а яш. Куче, не бягай, а яш. Да, ще видно. Брат, ела, моля те. Изядай го. Тихо. Добре, няма те храна. Тъй като това правиш. Колко лева ще получа? Колко лева ще получа? Комплитнем цялата. Дай да те видя. Цялата. Така. Кутица с това тук. Какъв те от този глич? Да, то си. I'm a family. Благодаря. И така. Благодаря. Успее. Хора, пишете в коментарите дали мога да успея до милион. Когато стигна до милион, спирам с епизодите. Така. Паднах. Кой паднах? Така. What? What's there? What? What do you mean? You're dumb. Are you dumb? No. But I am not. Collect all. Collect the book. Bamboo, bamboo, bamboo. They can collect my bamboo. No, there's not a bamboo. Yo! Super Apple? Custa tucă? Custa tucă? Știu. Няма știu. Sunt sigur. Мă инвентарul. Колко леве? Нищо. Трябва съм добър. Ще те шерна повече, съжалявам, че трябва да го направя, но трябва, за да стана мод, за да има пари. Сори повече, но трябва да седна. Това. Не искам да съм седнат. Ще отидеш при нов оунер. Окей! Не мога да спре, ха-ха, трябва да ме схванеш. Ха-ха, трябва да... Пикъп! How much does this worth? О, това има нужда, защото не го има нужда от това. Окей, хора. Там. Едното се на инвентори. Това беше тъпо. I want to sell this.
Благодаря. Това 1 милион ли е? Това 1 милион ли е? Какъв? Това Да, 1 милион ли е? да. Това е 10 милиона. Вижте това тук, какво става. Какво е това? Я да видя лидерборда. Yes! Стигнах до милион! Даже 10 милиона! Да. Аз имам 35. Леле, хора, това е от мене. Чао! Чао!